Значи аз съм мисля БГ Ботков и викам да направим един стрим на една игра Godzilla Bob и Голема Боб и Minecraft, DJI San Andreas Ultimate Mode и лайквайте. Много питат във Фейсбука, защо нямам звук. Имам проблем с устройството. Би трябвало да го поправя. Аз в момента го правя, но нещо не се получава. За сега ще го обочим с него, без звук малко и пък ще го правя и това ще бъде малко се разстилял. Сега, дай да се сбърсвам си доста кръпички. Няма никакво друго да ви казвам. Чао, чао.